Здравейте, приятели! Мислех си, че съм ви разказал своята тъжна история, но явно съм сгрешил и не съм. Сега ще ви разкажа. Значи, когато бях дете, децата ме биеха в детската градина, а учителката ме беше хванала за косата, понеже не мога да нарисувам часовник. И близо 4 години не говорех с бившия си клас, освен една своя бивша съученичка на име Атина, която е на 35 и има годеник. И какво друго? Да, бях влюбен също така в една своя бивша съученичка на име Виктория, но и казах, Вики, сега тя е щастлива мъжна и има 2 деца. Друго какво да ви кажа? Да, и че имам 4 приятели. Марио, Тони, Дейвид и Теди, но за съжаление не си пиша с 4-мата, само с един от тях. Той се казва Марио и е граничен полицай и има приятелка. Но какво да се прави, приятели? Такъв е живота. Но каква е вашата история? Ако искате, разкажете. Ако ли не, няма нищо, но за съжаление всеки има своята тъжна история. Това е моята тъжна история. Има и още други куп неща, които не ви казах сега. Ще ви ги кажа и тях. Никога не съм прегръщал и целувал момиче. Дори на дискотека никога не съм ходил. Да. А на кино пък съм ходил само като дете и от тогава никога повече не съм ходил. Това е, приятели. Ако има нещо, пишете или споделете какво мислите за моята тъжна история. Това е, приятели.